Как си е, човек? Аз съм добре, как си е? И аз съм добре. Добре, но... Какво да правим? Айде да сядаме на час. И така, деца, 20 по 3 плюс 3 по 3 е равно на 69. Госпожо, може ли до туалетна? Добре, Никола, но бъди бърз, ама много бърз. О, тук е. Добре. Айде да пишка. Айде да отиваме на туалетна. Готово. Хайде. Тук класната стая. И сега, като сме готови с математика, хайде да говорим за колко е тъп Никола. Госпожо, върна се. И за какво говорихте? Още си говорихме за математиката, но сега се на интересна. Бро, тя каза, че си много тъп. Никола, той каза, че си много тъп. Ама деца, аз не съм направил нищо. Госпожо, какво каза? Госпожо, сега ще ти изкажем. Просто аз мисля, че много го съслужава, защото той е пълен тъпак. Ще ти се обада пак. Какво? Какво искаш? Госпожа Лейномарова обиди всички деца! Защо направи тази глупост? Идвайте при учителка с сериозен разговор. Добре. Също случило в тях масата за по-добър вкус и че... Здравей! Какво си направил? Кажи ми какво си направил. Аз нищо не съм направил. Отивай, косметичен тъпана! Сега, защо си напсувал децата? И защо го нарече Никола Тъпанар? Защо? Кажи ми! Защо? Добре, готово. Еми, аз така приличам сега. Аз ви обещах, че ще дойда пак. И сега, аз съм тук. И да, с тая драматична видео. И да, това е. След 3 години, най-после се видяхме пак. След 3 години, пак се видяхме. Всички! Но, сега, ще кажа защо. Защото взех нов телефон. Не толкова. Баща ми поради неговия стар телефон, аз снимам това видео на баща ми телефона, но той ми го е подарил. И той си има нов телефон, не? И да. И забравих си имейла, но един път си отидох на стария телефон. Чакай, може да ви покажа стария телефон. Ето така прилича стария ми телефон, да знаете. Ето така. И... Не, и той е щупен. Виждате ли хора? Тук е щупен, напълно е щупен. С такова. Добре, но... Много се зарадвам да ви видя пак. Ми да. И също си забравих имейла, също и паролата. Но един път иска да си отида на стария телефон, да видя старите неща, които аз съм правил. И да. И това го намерих. И намерих си паролата, имейла. Да. Но също и си намерих стария телефон номер. Сега телефона ми номер е 0... Няма да го кажа, но... Да. Сега съм на Никтим. Да. И това. Какво друго да кажа? Да. Искам и да кажа и още един въпрос. Но ще видите, че съм с очила. Но вие ще се питате. Защо имам очила?
Еми, на 2024 година аз отидох на очен лекар. Да. И после, защото аз съм още делекоглед. По-голямата част от чинията... Не, завършвам. Ама това не е нормално на 10 години. Да, точно аз съм станал 10 години. 3 години по-голям от предишното тук. Но, да. И си взех нови очила. Ето такива. И да. Също и... Какво да кажа друго? Не знам. Да. Също и да знаете, че 13 февруари ми е специален ден. На всеки година. На 13 февруари ми е рождения ден. Да, само да знаете, че на 13 февруари ми е рождения ден. Също взех си стая TikTok профил. Не, шегичка. Но ще взема... Чак, по-точно имам нов TikTok профил. Също аз ще правя видеята. И да, ще правя нови видеята, като мимс, като джокс, като... За вас приготвих Surf and Turf и като си глупости други. Да, и манго от чътни, това лимона на трева и всичко, червена което карипаста, трябва да кажа. басмати ориз с ги. Също и... Добре, искам да ви покажа нещо. Запечатано с ги и Чакай. Добре, вижте. Добре, но сега съм тук, защото си зареждам телефона. И току-що ми каза, че след 30 секунди ще ми се изключи телефона, защото... Но, вижте сега. 6441. Чакай, това е 60. Добре, но и сега. Друг въпрос. Какъв е този малък монитор зад тебе? Това е компютъра ми. Виж го! Да, това е компютър. Чакай, как се... Лото. Извинявам се, но това ми е компютър. Да, това. Тук клавиатурата, тук са... Да, тук има слушалки, но някакви дрехи я закриват. Да. Ох, бе! Как се прави това? Това много ме дразни. Извинявам се. Това е монитора. Това е камерата там. Там е камерата. Добре, но. И това е монитора. Това е компютъра, да ви махна тези неща, извинявам се. И това е мишката ми. Това са слушалките ми и това ми е микрофона. Ето, това ми е микрофона. И това е телевизора. Баба ми гледа Hell's Kitchen сега. Това е. И сега. Също и друг въпрос, който други хора могат да кажат. Рождения ми ден е бил на 13, но сега е 19, когато аз го снимам. Това. Какво има за рождения ти ден? Какви подаръци имаш? Да ти покажа. Първо, тази карта. Тази карта Леда ми я взе. И тук в тази карта имаше 100 лева. 100! Ще ви го прочита сега. Днес рожден има най-прекрасното момче. Бъди здрав и целен. Нека усмивката никога да не слезе от лицето ти. Нека живота ти като слънцето бъде светъл. Успех във всичко, в седната и навсякъде. Нека щастието, късмета и любовта са неотъчно до теб. Да. И вътре имаше 100 лева. И сега, да ви покажа нещо друго. Един от емблематичните уреди за социалистическия бит. Чушкопека.
Аз съм много добър на английски език. Заради това, аз съм бил на английско състезание. И това не е толкова подарък. Аз съм бил на английско състезание, нарича се Spelling Bee, това е където спелваш. Някои хора не знаят какво означава спелване, но спелване означава да казваш дума буква до буква. Все едно някой ти казва как се спелва любов, ти казваш L-U-B-O-V. Да. И това аз го слагах, това номер 24. И като ти кажат номер, ти трябва да излезеш и да спелваш думата. Това е на английски, разбира се. И ще ви покажа и грамотата. Имах грамота. И ето. Bulgarian National English Spelling Bee. Така се казва. Грамота на Никола Димитров. Съучастие в националното състезание по правопис на английски език. Okay. Bulgarian National English Spelling Bee Junior 2025. Вау. Проведено в някакво училище, което аз не искам да казвам, защото ще ми намерят училището и после ще стане някакви глупости. На 13 февруари 2025. Да, на рождените. И това е. И сега. И сега. Може да ме Чакай. Колко ми е батерията? 5. Добре. Може и да ме попитате друг въпрос. На колко си го 10